Какво става, пичове? Днес правя това видео да ви обясня какво е да се сложиш voice chat на Minecraft. Като цяло това е сайта fabric.net. Теглите го, след което влизате в да кажем примерно процент app data, процент, чукате Enter, търсите Minecraft, отивате на Mods, Voice Chat си поставяте, също стеглите тази тъпотия, която е за Voice Chat нещо си пише, ще го изложа, която не ви трябва в принцип там. Затваряте го тук, идвате ето тук, примерно ако сте били на Fabric 1.21, публикуване на Fabric идвате насам, като цяло, пускате лънчера, след което изчаквате да се пусне самата игра и сега ще ви демонстрирам. Ето тук, примерно имате някакъв сервер, на Alternative или някакъв значение, който и да е било. Влизате тук, ако в самия сервер не дадат плагина, чукате мускулва и всичко става по-леко. Така, секунда. От тук сетвате кой микрофон искате да използвате от вашите микрофони. Тук са говорителите, които използвате, дали слушалки, дали колони, няма значение. Това да увеличите като цяло хората, даже в момента може да чувам и бачка, като цяло. И се чува като цяло доста окей, което не си се мъчихме да го правим не повече от час и нещо, като оставим цаките и пчелмите като цяло. В момента не съм го направил нищо. Voice-а не ми е пуснал, да. И заради това имаме, като цяло тук има един щепсел, малко тук е един щепсел, който е се маха много лесно по принцип, просто няма друг човек, който да се завърчат в момента, може би да такова. И като цяло е това. И надявам се да съм бил кратко и ясен, с не много подробности като цяло, за самия плагин да си го адните, да си го таковате. Ако ви харесва видеото, знаете какво направите. Един коментар, един лайк, един subscribe и живо здраво. Аде, чао от мене.